Уважаеми госпожи и господа, граждани и гости на град Шумен, днес България се прекланя пред подвига и саможертвата на най-скъпия си син Васил Иванов Кунчев, Левски. Своето преклонение към подвига на апостол на българската свобода с поетичен музикален рецитал 151 години безсмъртие, посветен на Васил Левски, ще изпълнят учениците от втори клас на начално училище Илия Рачов Глъсков. И пак е 19 февруари, светя в ръцете, чинно колебничи, изплакала очите си България, все още чака своя син обичан. Не се навършват 151 години от обесването на Васил Левски, Васил Иванов Кунчев, роден на 6 юли 1837 година в град Карлово. Семейството на Гина Василева Караиванова и Иван Кунчев Иванов. И пак е 19 февруари, светя в ръцете, чинно коленичим, с стихове за теб, апостоле, показваме, че всички те обичаме. Живял преди много години в България славен герой, на милата наша родина обрекал живота си той. В робство и неволя беден се родил, но сърцат пораснал малкия Васил. Имал глас на славе и орлов замах, на сърцата родни спускал се без страх. Неговите думи вдигали на крак, беден и заможен старец и хлапак. Ободрил народа в мъка и беда, готвил го да тръгне в бой за свобода. Нарекли го Левски, защото по-лъвски бил силен и смел, безстрашно се борил с злото, след себе си всички повел. Левски, верен вожд народен, смел апостол и храбрец, предан, чист и благороден, за правдив живот борец. Той с тайни комитети вред родината покрил. В тези комитети светъл лъч апостола им бил. Но узнал султана, побеснял от яд и потеря пратил след юнака млад. Криели го дебри, пещери, скали, пазили го хора, зверове, орли. С соколов поглед виждал, крачил със сърце на лъв. Свободата ни съзиждал, сред опасностите пръв. На Василов бил обесен, но безсилен бил врагът. Възвишил се е до песен, Левски в стръмния си път. И днес се прекланят децата на Левски пред подвига свят. С апостола на свободата сме горди пред целия свят. Апостоле, от теб се учим всички. Апостоле, ти пример си за нас. България, за теб била е всичко. България е всичко и за нас. Ден като другите, но не съвсем. България скърби за тебе, дяконе, Васило, бяла риза и перчем, като светкавица пронизват мрак. Минута за поклон, да помълчим, най-святата минута в живота ни. Ще можем ли дълга си да платим, апостоле, пред твоята Голгота? За кой ли път в лъвския ти скок днес търсим жадно смисъл и опора, а ти ни даде простичък урок, до смърт да си останем честни хора.
Поклон пред паметта ти, апостоле!